България е разделена. И мисля, че всички го виждат. Но малко хора наистина говорят. С това зададох този канал. Здравейте, аз съм Стефан и това е първият епизод на The Voice of Gen Z. Не съм експерт. Не съм политик. Просто съм човек, който обича да мисли и да задава въпроси. През годините много хора са ми казвали, че говоря за дълбоки неща. И реших вместо да го пазя за себе си, да го дам на вас. Този канал няма да е за ефекти или показност, няма да се опитвам да впечатля с картинки и изкуствени интелекти. Искам да накарам обществото да мисли. Тук ще говорим за неща, които често се избягват. Неудобни теми, които реално ни засягат. Една от тези теми е разликата между поколенията. Защото ако се замислим, ние живеем в едно общество, но мислим по различен начин. И не става въпрос само за възраст. Става въпрос за начин на мислене. Днес имаме няколко поколения, които живеят заедно. Поколение Хикс, милениалите и нашето поколение Gen Z. Поколение Хикс е израснало съвсем в различен свят. Без интернет, без социални мрежи, с повече стабилност, но и повече ограничения. При тях успехът често означавал работа, сигурност, постоянство. Милениалите са поколението по средата. Те са видяли прехода от стария живот към дигиталния. А ние, Gen Z, сме първото поколение, което е израснало с интернет. Ние имаме достъп до всичко, но понякога сякаш нямаме посока. И тук идва въпросът. По-добре ли живеем? Или просто живеем по-различно? Защо по-възрастните често казват вашето поколение разглезено, а младите казват, вие не ни разбирате? И истината е, че може би и двете страни са прави. А може и двете страни да грешат едновременно. Разликата не е в това, кой е по-добър. Разликата е в това, как сме изградени. Един човек, който е живял без интернет, мисли по различен начин от човек, който е израснал с телефона в ръка. Един е свикнал да чака, друг е свикнал да му се даде на готово и това променя всичко. Начинът, по който мислим, начинът, по който взимаме решения, начинът, по който виждаме света. Но проблемът не е в разликите. Проблемът е, че вместо да се разбираме, ние се делим. По поколения, по мнения, по етнос, по богатство, по всичко. И така стигаме до едно разделено общество, в което никой не слуша други. А всички говорят. Може би най-важният въпрос е какво можем да научим един от друг. Защо всяко поколение има нещо ценно. По-възрастните имат опит, по-младите имат перспектива. И ако ги съчетаем, може би ще се получи нещо по-добро. Но това няма как да стане, ако не започнем да говорим. Истински. Без филтър. И точно това искам да правя в този канал. Да говорим за неща, които истински наистина имат значение. За обществото, за политиката, за нашето поколение, за по-възрастните, за по-младите. Но този канал не е само мой. Той е и ваш. Искам да го направим заедно. Напишете в коментарите какво мислите за разликата между поколенията и какви теми бихте искали да обсъждаме. Това няма да е просто канал. Това ще е нещо за мислене. Ако искаш да си част от това, абонирай се.